Румънска тяга. Отново я правя боса. Държим краката на височината на лоста, нито по-напред, нито по-назад и сме махнали защитните части на машината, за да може да спускаме добре додолу щангата. Имам и видео, в което изпълнявам RDL с тежести свободни, така че може да погледнете и него, ако смятате, че не ви е удобно на Смит машина. Аз лично усещам упражнението много добре в глутеуса и повдигам единствено вдигайки самия глутеус нагоре. Много си представям как буквално държа химикал с задните си части, за да можем да държим винаги глутеуса в контракция и не презаключвам. Тук ще ви покажа един грешен начин, по който може да правите RDL, а именно с презаключване в горната част. Ето сега може да видите тук. За мен това е напълно излишно и не е нужно да се прави. Можем да държим глутеуса под постоянно напрежение, като не вдигаме абсолютно догоре и пускаме най-много до височина под коленете или над коленете, зависи от вашата механика на тялото и от вашата флексибилност. Но упражнението е много добро за задни бедра и за глутеус и можем да прогресираме много в него.